Петър Дебърлиев е играч на мача между Хебър и ЦСКА. Ами да започнем от там, може би не толкова наброй, но много качествени намеси от теб. Как видя отвътре срещата? Наистина успяхме да ограничим отбора на ЦСКА до няколко ситуации. Това е благодарение на моите съотборници, които се справиха отлично с указанията на треньора. И така успяхме да минимизираме опасности пред нашата врата. Накрая на матча имахме една-две ситуации, можехме да се поздравим с успех, но сме щастливи от точката. Като че ли малко по-смутено начало за вас, след това обаче доста добре успяхте, както и ти каза, да противодействате. Това ли беше и вашия план за срещата, да бъдете достатъчно добре групирани в защита и ако се отворят шансове в предни позиции да се възползват? Да, разбира се. Нашия план беше да използваме ситуациите, които ще ни се отдадат, понеже бяхме сигурни, че ще имаме такива. Не успяхме. Какво мога да кажа? Първите минути наистина почнахме смутено. Има така няколко нови момчета, първи официален мач домакински, пълен стадион, първи мач на осветление, някои неща повляха, но мисля, че от 15-20 минута влезахме в мача, успяхме да се организираме и си продължихме мача в едно добро темпо, в една добра дисциплина. В края на миналия сезон тук на този стадион Хебър загуби от ЦСКА доста убедително, а днешният двубой показва ли колко сериозен път сте извървели до тук, за да се противопоставите толкова по-добре днес на ЦСКА? Разбира се, пъти, който извървяхме, всеки може да го види. Помним как играехме преди, всеки вижда как играем сега. Наистина тогава загубихме, мога да кажа, с доста лош резултат. По стечение на обстоятелствата паднаха така леки голове, наши грешки, но днес, както всички видяха, коренно различно лице показах. Тази спечелена точка ще ви даде ли необходимата увереност и всъщност ще покаже ли на другите отбори, че трябва да се съобразяват с Хебър много повече през този сезон? Ами ние сме достатъчно уверени на този етап. Имаме треньор, който успява да ни вдъхне увереност, дори в моменти, когато ние самите не си вярваме. Така че много смело да заявя, че тази година Хебър ще изглежда по много по-различен начин от миналия сезон. Благодаря, пожелавам ти успех. Благодаря.